Добър ден на всички! От името на Генералното консулство на Република България в Ниш искам да поздравя на първо място Академията за упоритата и отговорна работа по проекта. Да поздравя и град Пирот, който го припозна този проект и оказва пълна подкрепа. И пожелавам на всички ученици, деца, всички детски градини да се представят прекрасно, а вие да се изкарате чудесно и дано този фестивал стане ежегоден, ако не на 2 години, а защо не и международен с участие на ваши връстници от България, Македония, но има време за това. Успех!